Здравейте и през месец август. Този месец реших да продължа серията от фокуси с карти, като целта съм взел едно съвсем обикновено тесте, отзад съвсем обикновено и отпред, но ще го разбъркам по един малко по-необикновен начин, като половината от картите ще ги обърна с лицето нагоре, а другата половина с лицето надолу, като по този начин ще получим една пълна бъркотия, която прилича на ето това. За фокуса не можах да си намеря асистентка, затова ще си асистирам сам, като за целта ще обърна една от картите с лицето нагоре, с лицето надолу. А задачката ми като илюзионист ще бъде, без да ме разберете, да подредя всички карти в една посока, с изключение на една, тази, която ще избера след малко. Ще трябва да ми се доверите, че това е напълно безпристрастен избор, все пак никога не съм ви лъгал. Нека, например, тази карта е девятка пика. И сега ми хрумна, нека да избера и една червена карта, която също ще обърна с лицето надолу. Нека това да е десятка купа. Така правим нещата още по-трудни. За да не си помислите, че помня мястото на тези две карти, че съм ги преброил, ще разбъркам допълнително картите. По този начин няма как да разбера къде, на коя позиция са те. Ще ги разбъркам и още малко, както ги бърках в детската градина. И тогава показвах фокуси. Беше много отдавна, но все пак не съм забравил. Като за последно ще ги разцепя веднъж. Сега с едно магическо движение ще подреда всички карти с лицето надолу, с изключение на две. А именно тези, които преди малко обърнах. Девятка пика. И ако нещо не съм объркал, трябва и другата да се появи. Десятка купа. Това беше от мен за горещия август. Приятна ваканция, ако сте отпускари. Ако не, бегом на работа. Стига сте гледали филмчета и до нови срещи в колонката на Стако.